Добър вечер, България! Започва последният печели. Очаква ви един интелектуален сблъсък на нашия ринг на познанието. Само след един час ще разберем на кого ще вдигнем победоносно ръката. Нека обаче първо проверим какви са вашите познания в областта на спорта. Двукратен световен шампион в кой спорт е пастор Джордж Форман? Хайде да играем последният печели! С удоволствие и аплодисменти посрещаме двукратният шампион последния печели Виргиния Керефейска! Добър вечер, Виргиния! Добър вечер, господин Добре дошла отново в студиото на последния печели. Готова ли си за нови подвизи? Надявам се. Хайде сега да посрещнем и днешните опоненти за победата. Срещу теб се изправя господин Димитров! Добър вечер, господин. Добре дошъл в студиото на последния печели. Аплодисменти за третият претендент в днешната игра. Неговото име е... Максим Трайков! Добър вечер, Максим. Добре дошъл в студиото на последния печели. Аплодисменти за четвъртият участник в днешния епизод. Неговото име е... Елена Деянова! Ето, че имаме още едно цвете в екипа. Здравей, Елена. Добре дошла в студиото на последния печели. Добър вечер. Започваме като кавалери с теб. Какво ще ни разкажеш за себе си? От София съм. На 50 години навърших ги тази година. И работя като вътрешен аудитор в публичния сектор. Имам чудесно семейство и обичам да пътувам. Избъдна още една мечта. Да. Вече си зад червената банка в последния печели. Пожелавам ти забавна, успешна игра, Елена, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Максим или Максим? Максим. Максим. Да. Максим, каква е твоята история? На 26 години съм от Пловдив, работя като продукт менеджер в IT-компания и в свободното си време практикувам бойни изкуства, като професионално водя тренировки на деца по айкидо. Охо, вече имаме сенсей в екипа. Точно така. Така, Макси, твоите любими сфери, какво предпочиташ да ти предложи компютъра в днешната игра? История, спорт или технологии. Добре, нещо свързано с... древните изкуства, с древните философии. Също, да. Мисля, също че може. Имам така добра база. Желавам успешна, забавна игра, Макси, и да се срещнем трети кръг. Благодаря. Господин, каква е твоята история, приятелю? Моята история, от град Сливен съм. Работя в Куклен театър Сливен, като осветител от година и нещо вече. Смятам, че съм намерил своята така мечтана работа. Доста добре се чувствам в театъра. Господине, как те държиш с приятелите? Дидо, може да ме нарекате. Дидо, да. С най-голямо удоволствие. Можем това да запишем в момента и на твоята Разбира банка, се. Нали? Да. Пожелавам и на теб успешна и забавна игра и така да си осветиш пътечката, че да те заведе чак до трети кръг. Благодаря. И така, Виргиния, нашия действащ двукратен шампион, разполага с огромен арсенал от знания, много бърза услужлива памет и много бърза ръка на бутона. Пожелавам всички забавна и успешна игра и да не губим повече време. Да видим кой ще отвори днешната игра. Очаквам верен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашите любими зрители. А днешният въпрос звучи така. Двукратен световен шампион в кой спорт е пастор Джордж Форман, Дидо? Пастор Малдонадо, Формула 1. Ами, не слушаш добре, Дидо. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Виргиния. Бокс. Пастор Джордж Форман е световен шампион по бокс. Верен отговор. И Виргиния получава правото да стартира днешният епизод на последния печели. Да видим обаче какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание. Закони. Дивия запад. Триъгълник. И класик. Така, Виргиния, как стартираме днешната игра? Предпазливо. Закони за 10. С закони за 10. Да. Добре. Ето го въпроса 10 точки в закони. На територията на коя съвременна държава се намира Вавилон, градът, от който е управлявала Елена? Ирак. Ирак е верен отговор. 10 точки влиза в твоята банка. Да. А знаеш ли кой законотворец е ръководил оттам? Не. Неговото име е Хамурапи. Верен отговор и въпросът до края звучи така. На територията на коя съвременна държава се намира Вавилон,
градът, от който е управлявал законотворецът Хамурапи. По време на неговото царстване успява да завладее почти цяла Месопотамия и да създаде най-силното Вавилонско царство. Той е един от най-великите владетели на древността. Управлявал е в началото на второ хилядолетие преди Христа. Елена, следващи избори за колко точки? Нека да бъде класика за 10 точки. Добре, следващата десятка в класика. Въпросът звучи така. Представители на коя класическа школа са композиторите Хайдн, Моцарт и Бетовен? Виргиния. На австрийската. Ами не мога да приема отговорът и за верен. Има си име тази школа. Втори, трети, четвърти шанс. Елена. Ще пробвам с Залцбургската. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс, момчета. Така, Дидо. Виенската. Ето, това е верният отговор, Виргиния. На слуки или не, Дидо ми даде верният отговор и 10 точки влиза в сината банка. А той е Виенската школа или първата Виенска школа. Терминът е използван за първи път от австрийски музиколог, който се казва Рафаел Георг Кизеветер. И това се случва през 1834 година, когато той описва в този термин творчеството на Хайдн и Моцарт. А по-късно музиколозите го възприемат и след време добавят и Бетовен към тази школа. Понякога в наши дни ще чуете първа Виенска класическа школа, за да се различи от втората Виенска класическа школа, която е съвсем друго нещо. Дидо, следващ избор. Сфери за колко точки? Нека бъде триъгълник за 10. Добре, ето го е триъгълника за 10 точки. Бермудските острови, големите Антили и кой полуостров оформят върховете на мислената фигура, представляваща Бермудския триъгълник, Виргиния? Флорида. И бреговете на Флорида. 10 точки в Шампионската банка. Верен отговор. Разположеният в Атлантически океан дяволски триъгълник е трагичната крайна спирка на десетки кораби и самолети. Макар случаите с тези странни инциденти да зачестяват след средата на 40-те години на 20-ти век, съществуват и сведения за необясними събития още от средата на 19-ти век. Виргиния, продължаваме напред. Следващата сфера за колко точки? Чистим десетките. Чистим десетките. Дивия запад за 10. Той звучи така. Как се наричат подобните на каубой мъже, грижащи се за добитъка, в Южна Бразилия, Уругвай и Аржентина? Добре, ще прибира тия 10 точки. А верният отговор е гаучусите. Именно те водят номадски живот, заедно със своите стада и са точно като американските каубои. Продължаваме нататък. Дивия запад за 20. Добре, да почнем 20-ките. Ето го въпроса за 20 точки в Дивия запад. Коя рок-група през 1992 година пусна клип към песента си One, в който са заснети бягащи Бизон и Максим? Металика. Металика е грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Песента One, Елена. Юту. Аз също ли? Да. Няма кой друг. Легендарните Юту е верен отговор и 20 точки влиза червената банка. Елена, всичко е в твоя ръце. Следващ избор. Почнали сме 20-ките закони. Добре, ето ги законите за 20 точки. Кое поред Великонародно събрание приема Конституцията от 1991 година, която е основен закон? Виргиния. 39-то. 39-то. Може би, ако чуеш въпроса отново, ще разбереш, че даваш грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Елена. Седмото. Това е верният отговор. Седмото Великонародно събрание. Елена взима тези 20 точки. А въпросът до края звучи така. Кое поред Великонародно събрание приема Конституцията от 1991 година, която е основен закон на Република България? Елена, всичко е в твоя ръце. Класика за 20. Класика за 20. Добре, ето го и този въпрос.
сфера класика. Кой книжовник е патрон на Националната гимназия за древни езици и култури? Максим? Ще пробвам с Паисий Хилендарски. Добра логика, но грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанса. Дидо? Петър Берон. Също добра логика, но втори грешен отговор. Трети и четвърти шанс, момичета. Виргиния и Елена. Добре, прибирам тези 20 точки. А верният отговор е... Константин Кирил Философ. А престижната българска гимназия е открита в София на 10 октомври 1977 година. Благодарение на застъпничеството на Людмила Живкова и професор Александър Фол. Отново май всичко е в ръцете на Елена. Последна 20-ка? Ами да. Или ще смениш стратегията? Класика явно не е моята тема. Триъгълник за 20 точки. Ето го е въпросът за 20 точки в сфера триъгълник. За кой български владетел се носят слухове, че е наредил екзекутирането на Балдуин заради интрига? Елена. Калоян. Цар Калоян е верен отговор и 20 точки са в червената банка. Да, до края въпросът звучи така. За кой български владетел се носят слухове, че е наредил екзекутирането на Балдуин? Заради интрига, в която е въвлечена и царицата Анна Куманката. Легендата за тази история тръгва от един хронист, който твърди, че царица Анна опитала да прелъсти Балдуин, тъй като той не откликнал на чувствата и тя разказала на Калоян абсолютно противоположна версия, заради което той наредил неговата екзекуция. Повечето историци, разбира се, отхвърлят тази теза, а причината за екзекуцията на Балдуин е съвсем различна. Елена, следващ избор. Нека да са закони за 40 точки. Нека да са закони за... 40. Ето го и въпросът за 40 точки. Кой османски владетел е известен с прякорите си великолепния и законодателя? Сюлейман. Сюлейман? Кой Сюлейман? Великолепни. Демирел. Сюлейман. Великолепни. Великолепни. Сюлейман първи. Верен отговор и 40 точки влизат в Шампионската банка. Именно при него в Османската империя не достига апогея на своята политическа и военна мощ. Именно при Сюлейман първи. Великолепни. Най-силният период на Османската империя. Виргиния, следващ избор. Дивия Запад за 40. Продължаваме с Дивия Запад за 40. Ето го и въпрос. Производство на коя държава е уестърн комедията от 1964 година? Лимонадения Джо. Елена. Франция. Вау. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Дидо. Штатите. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Максим. Канада. Трета грешка. Виргиния, всичко е в твоя ръце. Ти залагаш на? Италия. Четвърта грешка. Чуйте внимателно въпрос. Производство на коя държава е уестърн комедията от 1964 година? Лимонадения Джо или Конска опера? Верният отговор, мили мой, е Чехословакия. И този филм на режисьора Липски пародира по един много типично чехословашки начин модерните по това време уестърни. Филма усмива пороци като алкохолизма и рекламира здравословния начин на живот. Продължаваме нататък, Виргиния, с теб. Следващата сфера и за колко точки? Триъгълник за 40. Следващата 40-ка. Ето я и нея. Как неофициално се нарича пространството между православния храм Света Неделя, джамията Баня Баши и Софийската синагога? Максим. Сетих се за триъгълника на властта, но това не е верният отговор. Благодаря ти за активността. Втори, трети, четвърти шанс. Елена. Триъгълник на вярата. Втора грешка. Не е така. Трети, четвърти шанс. Дидо и Виргиния. Така, май тия 40 точки стремглаво летят към моята банка. Добре, взимам ги и ви казвам верния отговор. В сфера триъгълници, кой може да бъде най-логичният отговор за неофициалното име на това пространство между православен храм, джамия и синагога?
триъгълник на толерантността. Между другото, в непосредствена близост до споменатите храмове се намира и католическата катедрала Свети Йосиф, както и арменската църква Света Богородица и още много други храмове на протестантската общност. Виргиния, една четириска и много петички. Четирската от класика. Добре, ето го и последният топ въпрос. 40 в класика. Фигура на коя богиня е държал в дясната си ръка Зевс? В статуята на скулптура Фидии. Едно от седемте. Елена. Ще предположа Нике. Няма да предполагаш. Директно го казваш с увереност, защото това е верният отговор и 40 точки са в червената банка. Богинята на победата Нике. Верен отговор. Статуята на Зевс е едно от седемте чудеса на античния свят, което, за съжаление, не е достигнало до нас. И тя е била висока почти 12 метра, покрита с злато и слонова коса. Елена, всичко е в твоя ръце. Почваме да затваряме сфери вече. Коя ще е първата? Закони. Добре, затваряме сфера закони. Ето го просто за 5 точки. Колко закона на роботиката формулира писателят Айзак Азимов за пръв път в разказа Runaround? Дидо. Мисля, че са 3. 3 е верен отговор и 5 точки влизат в синята банка. Първият закон е: роботът не може да причини вреда на човек или с бездействията си да допусне на човека да му бъде причинена вреда. И в този ред на мисли са и следващите 2. Продължаваме напред. Дидо, следващата сфера за затваряне. Класика за 5 точки. Класика за 5 точки. Въпросът звучи така. На кой английски поет и драматург принадлежат думите «Целият свят е сцена и всички ние сме актьори на нея»? Виргиния. Шекспир. Уилям Шекспир. Верен отговор, 5 точки в жълтата банка. Следваща сфера, Виргиния, за затваряне. Триъгълник. Добре, затваряме и триъгълника. Ето го и въпроса. Как се нарича триъгълник, на който дължините на две от страните му са равни, Виргиния? Равностранен. И равностранен е грешен отговор, Виргиния. Вторите и четвърти шанс. Максим. Равнобедрен. Ето това е верни отговори. 5 точки. Най-накрая записа Максим в играта. Как се нарича триъгълникът, на който дължините на две от страните са равни? Равнобедрен. Максиме, добре дошъл в играта, приятелю. 5 точки, 5 точки. Още едни 5 са в играта. Но даже да попадна в твоята банка, шансовете ти да играеш в втори кръг се изпариха, меко казано. Но къде ще отидат тези 5 точки, ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас. Не пипайте дистанционното. Връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха едни 5 точки в сфера Дивия Запад. Да видим сега кой ще ги приоти. Нали Макси няма си тръгне поне с 10 точки. Въпросът за 5 в Дивия Запад звучи така. Адаптация на кой филм на Акира Куросава е... Виргиния? Седемте самурай. Браво, Виргиния, верен отговор! 5 точки в жълтата банка. Ето го въпроса до края. Адаптация на кой филм на Акира Куросава е уестърнът Великолепната седморка от 1960 година? Верен отговор. Адаптация на Седемте самурай. Така, да видим какво се случва в края на първи кръг. За втори продължават Елена, Виргиния и Дидо. А Макси тръгва към гримьорната. Макси, как оценяваш играта си днес? Ами, смея да твърдя, че повечето сфери не бяха в моя окръг от познания, а за някои от въпросите просто хората до мен бяха по-бързи. Тя се благодаря, че имаше куража да дойдеш при нас. Сбъдвай мечти, имай хубава година и се радвай на живота. Благодаря ви много. Изпращаме те с аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. Успех. Довиждане, Максим. Предаването ме привлече поради това, че е в сферата на науките, на интересните факти и за това, че има и известна доза съревнования. Добре дошли във втори кръг. Елена, Виргиния и Дидо. По нашите правила,
ще отвори играта Елена, защото тя е с най-висок резултат. И всичките въпроси, както знаете, във втори кръг аз ще задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Преди Елена да направи своят избор, обаче да видим сферите на познание за втори кръг. Класическа музика, спорт, китаристи и кино. Еленка, как стартираме втори кръг? С кино за 50 точки. Добър избор. Колеги, моля, видео за 50 в кино. Попе, кой беше това, дето го откараха с камиона? Един приятел. Гларо се. Чиста си автомата и... оставяха му 5 месеца и 20 дни. Виргиния, слушам това отговор. Това е Чочо Попе Родонов. Не го приемам за верен. Изключвам твоята банка. Втори, трети шанс, ето кой въпрос. А, и не, Еленка, не трябва въпрос. Слушам те. Ами, това е филма Граница. Да, това е филма Граница. И да, 50 точки влиза в твоята банка, защото въпросът звучи така. Какво е заглавието на този филм, откъс от който видяхте? Верен отговор – Граница. Еленка, продължаваме напред с теб. Продължаваме с кино. Нека да са 80 точки. Добре, така плахо подходи към 80-те точки. Така е. Кажи така, моля те, дай ми тия 80 точки. Ето го и видеото. Ще влезем и веднага след това може да излезете. Аз купувам билетите. Ако не се съберете точно 5 души, няма да има прожекция. Ама ние какво печем? Ти ще си гледаш филма, ние само се разцентруваме пиенето. А едно пиене почнеш да го местиш... А пък аз трябва да гледам този филм на всяка цена. Веди. А сега хубаво си пиене, тук зачи не е да ходим в киното. По една бутилка мастига имате от мене за всеки. После ще ви връча. Откъс от кой филм видяхте? Добре, прибирам те 80 точки. Няма да ви мъча повече. А верният отговор е и Господ слезе да ни види. Филм, който през 2004 година на фестивала Златна роза печели 3 награди. За режисура на Петър Попзлатев, за операторско майсторство на Емил Христов и за най-добра мъжка роля на Ицко Финци. Продължаваме напред с Елена. Ще остана в киното за 30. И аз оставам в киното. Ето го и видеото за 30. Виж ги ти ябълкичо. В света има 7500 вида ябълкови дръвчета. И само 100 сорта от тях стават за ядене. 100 сорта, чоле. 1,33%. Така, Дидо, какъв е твоето отговор? Ще заложа на под прикритие. На името на сериал. Ти залагаш на името на сериал. Добре. Този отговор не ме устройва. Изключвам твоята банка. Втори, трети шанс за момичетата. Въпросът звучи така. Кой актьор видяхте да говори в откъса? Виргиния. Михаил Билалов. Ето това е верният отговор. Да, няма кой друг. Джаро. И 30 точки са в жълтата банка. Виргиния, отново всичко е в твоя ръце. Китаристи за 50. Хайде да отворим и този въпрос в сфера китаристи. Слушам това отговор. Пако де Лусия. Верен отговор в 50 точки в жълтата банка. Пако де Лусия. А въпросът звучи така. Кой известен майстор на фламенко китарата видяхте? Големия Пако де Лусия. Това е един от най-виртуозните фламенко китаристи. Виргиния, продължаваме напред с теб. Следваща сфера. Спорт за 50. Спорт за 50. Ето го и следващия въпрос за 50 точки.
Не смея да кажа на 100%, защото така договора ми изтече сега декември и ми изтича, така че имаме някакви разговори с ръководството, но дали ще продължа след нова година, казах и на ваши колеги, че така към края на месеца ще имам окончателно решение и за моите си, и в моите си глава, и така и с да се дотушат някои работи и с Бероя, така че до края на месеца ще имам яснота. Така, Дидо не е реагирал, дамите също. Кой е този футболист? Виргиния. Да предположа Мартин Камбуров, но не съм много сигурен. Защо да предполагаш, като направо ми даваш верния отговор? 50 точки са в жълтата банка. Да, Мартин Камбуров. Голмайстор номер едно в историята на българското първенство. С цели 256 гола. Мартин е на второ място по изиграни мачове с цели 456 такива. И в края на декември 2021 година той напусна Берое, Стара Загора, а на 10 февруари 2022 обяви края на своята футболна кариера. Виргиния, следващата сфера и за колко точки? Класическа музика за 50. Добре, ето го и въпроса за 50 точки в класическа музика. С текст наистина мога да развълнуваш. Сонети, какво ли не, романи, хората се развълнуват, но някак си по-бавен е процес. И с повече натрупване. В музиката може да те удари в сърцевината и да те... Да ти помогне или да те натъжи много, много бързо и ефективно. Виргиния, слушам това отговор за това видео. Предполагам, че ще питате кой беше на гости. Това е Максим Ешкенази, диригент. Знаеш ли какво бих питал? Кой е този популярен диригент? И това е Максим Ешкенази. Да, верен отговор, вече го чуха всички. Да, Максим Ешкенази. Който живее в Южна Калифорния и освен музикален директор, той е лицензиран пилот. И много обича да кара самолет. Виргиния, продължаваме напред. Следваща сфера за колко точки? Класическа музика за 80. Добре, отваряме и този топ въпрос в класическа музика. Колеги, моля видео. Вергене, отново ти си на ход. Шумам. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Ето го и въпрос. Музика от кой композитор? Романтик. Чувате. Елена. Ще пробвам с Бетовен. Втора грешка. Дидо, всичко е в ръце. Вивалди. Трета грешка. Шопен. Ето, чухме отговора, Виргиния сама стигна до него. Шопен. Фредерик Шопен, а не Шуман. А това беше изпълнение на прекрасния Людмил Ангелов. Един от големите съвременни интерпретатори на Шопен. Той получава лично призвание от Република Полша, която го удостоява с медал Gloria Artis за заслуги в популяризирането на полската музика в света. Виргиния, продължаваме напред. Следващ избор. Китаристи за 80. Китаристи за 80. Ето го и видеото. Елена, слушам те. Ерик Клептон. Ти залагаш на Ерик Клептон? Да. При въпроса за 80 точки, не мислиш ли, че винаги има някакво осложнение? Длъжна съм да опитам без осложнение. И затова се налага да изгаса твоята банка, Елена. Да дам втори и трети шанс. Защото въпросът звучи така. Освен като солов изпълнител и част от групата The Yardbirds,
С коя друга група Ерик Клептън е вписан в залата на славата на рок-н-рола? До момента той е единственият човек, вписан три пъти в залата на славата. И тази група, мили мои, се нарича... 80 точки в моята банка. Крим! Ерик Клептън е признат за един от най-великите китаристи в историята на рок-н-рол. Така, продължаваме отново с Виргиния. Следваща серия и за колко точки? Спорт за 80. Последната 80-ка. Ето го и видеото. Колеги? Тази година беше за мен изключително успешна, тъй като станах трета на световното и сега отва станах европейска шампионка. Благодарение на треньора ми Ростав Георгиев, благодарение на президента ни Красимир Инински и на Светослав Сапунджи. И също искам да благодаря на личния ми треньор Павел Сен и на целия екип боксов клуб Русе. Коя е тази боксерка? Тя е двукратна европейска шампионка по бокс. Тя стана трета в света и първа в Европа. Как е нейното име? Дидо. Шпром в Тайбей Усин. О, Тайбей Усин не е боксерка. Втори, трети шанс. Добре, ще прибера и тези 80 точки. А нейното име е... Севда Асенова. А поисмените за нея. Ето, че имаме доста добри постижения в женския бокс. Продължаваме напред с Виргиния. Класическа музика за 30. Добре, затваряме тая сфера. Ето го и видеото за 30 точки. Така, въпросът към това видео е: кой духов инструмент видяхте в откъса, Виргиния? Фагот. Грешка. Нери. Втори и трети шанс. Дидо и Елена. Елена? Флейта. Флейта. Втори грешен отговор. Дидо, всичко е в твоя ръце. Духовия инструмент. Прибирам тия 30 точки. А това е кларинет. Чухме откъс от прегръдка в изпълнение на Борислава Танева пиано, Деница Лавчиева кларинет и Александър Земцов виола. Продължаваме нататък, Виргиния, с затварянето. Китаристи или спорт? Спорт. Добре, затваряме сферата спорт. Ето го и видеото към нея. С сутрешен душ, йога упражнения, хубава чаша кафе, здравословна закуска. Обичам да отделя малко повече време сутрин, за да се нахраня нормално, да прочета новините и така да ми е малко по-спокойно. Обичам да ставам обикновено час преди да се наложи да излезна или да започна да действам каквото и да било през деня. След което обикновено отивам на сутрешната си тренировка. Виргиния, слушам твой отговор. Сноуборд. Залагаш на сноуборд. И този отговор... ти донася едни 30 точки, защото въпросът звучи така. В какъв зимен спорт се състезаваше Александра Жекова? Верен отговор – сноуборд. Браво. Саня Жекова – два пъти олимпийска финалистка. Има общо 17 подиума на Световната купа. Три златни медала, европейска шампионка и шампионка от зимната универсиада в Гранада. Това е Саня Жекова. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешната игра. Виргиния, нашия шампион, е начало 270 точки. Еленка е на второ място с 160. И така като гледам, май това са двете състезателки, които продължават в трети кръг. Защото Дидо е само с 15 неговата банка. 30 са още в играта, Дидо. Но дори да попадна твоята банка, просто ще си тръгнеш с по-голям резултат. Но къде ще отидат тези 30 точки, дами и господа, ще стане ясно, естествено, веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас, връщаме се след секунди. Преди рекламите останаха 30 точки в сфера китаристи. Сега да видим кой ще ги приюти. Колеги, моля, последното видео за втори кръг. We'll be right back.
Така, Елена, слушам своя отговор. Натиснах преди дори да му видя лицето, защото е неповторим Петър Гюзелев. Ти залагаш на името на китариста. Верен залог и 30 точки са в червената банка. Да, въпросът звучи така. Кой е този легендарен китарист на група Щурците? Петър Гюзелев. Светла му памет. Да видим сега какво се случва в края на втори кръг. Виргиния 270, Елена 190. Дидо си тръгва. Дидо, каква оценка даваш на играта си днес? Не е много добра. Макар че с малко повече бързина мога да постигна малко по-висок резултат, но каквото такова. Дамите в това издание се оказаха доста костели в орех, но пък надявам се отнасяш вкъщи само приятни емоции от това студио. Разбира се. Поздрави на Сливен Дидо, изпращаме те с много аплодисменти. Чао, чао. Всичко хубаво. Успех. Отначало се притесних от самото присъствие на Орлин Горанов. Все пак го виждам за първи път на живо и от самата обстановка. Все пак сме в национална телевизия. Вярвам, че беше един добър опит за мен. Елена и Виргиния, добре дошли в трети кръг на последния печели. Правото да стартира е в ръцете на Елена, защото тя е с по-нисък резултат. И тя ще избира сфери както за себе си, така и за нашия шампион Виргиния. Елена, само 80 точки е разликата във вашите банки. Шансовете ти са много големи да си тръгнеш последно от вас суди. Еленка, преди да направиш твоят избор, обаче я да видим какви са сферите на познание за днешния трети кръг. Любовта на величията. Когато рок-н-рола беше млад. Ямайка. Известни кукли. Фантастика. И известни лекари. Така, Елена, какво взимаш за себе си, защо и какво би дала на Виргиния? За себе си ще пробвам с любовта на величията. Не знам защо, като че ли най-ми импонира тази тема от всичките. Добре. За нея известни лекари. Еми, добре. И на двете пожелавам успешни финални спринтове. Еленка, да отворим тази сфера. Любовта на величията. А твоята първа минутка в Любовта на величията започва сега. Какво е името на голямата любов на Наполеон Бонапарт? Жозефин. Верен отговор. Коя царица е имала любовна връзка с Цезар и Марк Антони? Клеопатра. Верен отговор. В кой град се разгаря голямата любов между цар Иван Александър и Сара? Пас. Съпругата на кой владетел е кралица Гуинивер? Анна. Цар Артур, крал Артур. Верен отговор. Кой български владетел според слуха е имал силно влечение към Мара Белчева? Цар Борис III. Грешка. Фердинанд I. Владетели на кое царство са Ехнатон и Нефертити? Египет. Верен отговор. В коя държава се провежда първата брачна церемония на цар Борис III? Германия. Грешка. В Италия. В коя империя се развива любовната история между Калаф и Турандот? Аз. За кой български цар се жени Ирина Комнина през 1238 година? Това беше деветия въпрос от твоята сфера. Тя се жени за Ивана Сент II. И последния въпрос от твоята сфера. Кой цар е изживял страстна любов с савската царица? Соломон. Два паса отиват при Виргиния. Виргиния, харесва ли ти как играе Елена? С много малко пасове. Корав съперник. В кой град се разгаря голямата любов между цар Иван Александър и Сара? Търново. Търново, разбира се, верен отговор. А в коя империя се развива любовната история между Калаф и Турандот? Аз. В Китайската империя. Само 10 точки обратно в жълтата банка. И така, Виргиния, да погледнем кои са известните лекари. Твоята първа минутка в сфера известни лекари започва сега. С преводите на кой ренесансов поет и драматург е известен писател и лекар Валери Петров? Шекспир. Верен отговор. За националния отбор по футбол на коя държава се състезаваше доктор Сократес? Бразилия. Верен отговор. Какъв лекар е авторът на Осъдени души Димитър Димов? Пас. Кой е най-известният френски предсказател, живял през 16-ти век? Верен отговор. С кое откритие се свързва името на Александър Флеминг?
Пеницилина. Верен отговор. В кой легендарен спектакъл играят Ивайло Христов, Дони и бившия стоматолог Кот Стокалки? Секс, наркотици и рок-н-рол. Верен отговор. Коя лекарска роля прави световно известен актьор Хю Лори? Пас. С проучване на коя епидемична болест се свързва името на Джон Сноу? Твоята минута приключи. Става дума за холерата. А в кой планински град е роден доктор Кирил Минчов Вазов? Сопот. Той е роден в Сопот, точно така. И последния въпрос от твоята сфера. Кой английски писател с лекарско образование е автор на романа Изгубения свят? Точно така. Артър Конан Дойл. Два паса отиват при Елена. Готова ли си? Какъв лекар е авторът на Осъдени души Димитър Дим? Той е ветеринар. И втория последен въпрос. Коя лекарска роля прави световно известен актьор Хю Лори? Доктор Хаус. Доктор Хаус е верен отговор. Еленка, отново всичко е в твоя ръце, скъпа. 170 на 290. Малко се увеличи разликата във вашите банки, но пък шанса отново на твоя страна. Следващи сфери. Какво взимаш ти? Ще взема, когато рок-н-ролът беше млад. И аз бих взел тая сфера. На нея ще дам фантастика. Добре, пращаш Виргиния в фантастиката да видим. Дали това е печелившия избор за Елена? Когато рок-н-ролът беше млад, твоята втора минутка започва. Сега, виртуозен изпълнител на какъв инструмент е Джери Ли Льюис? Пас. За кой град пее Жоро Минчев в своя хит Блаженни години? Пас. В кой американски щат е роден Елвис Пресли? Мемфис. Пас. Грешка, съжалявам. Мемфис, да, сори, грешка е това. Щата е Мисисипи, а града е Мемфис. В коя група свири Кирил Маричков непосредствено преди Щурците? Сребърни гривни... Грешка! Банда Раците! Денят, в който музиката умря, се свързва с смъртта на известни рок-изпълнители, причинена от... Аз. Коя българска група издаде през 1994 година албума Бира, секс и рок-н-рол? Аз. Какъв е цветът на велурените обувки според заглавието на песента на Елвис Пресли? Твоята минутка приключи. Сини. Те са сини. На територията на коя азиатска държава се намира родния град на Клиф Ричард? Той се намира на територията на Индия. Деветия въпрос звучи така. От какъв произход е популярният изпълнител на песента Ла Бамба Ричи Валенс? От мексикански произход. И последния въпрос. Походката на коя птица популяризира Чък Бери? Патица. Три паса отиват при Виргиния. Не, четири всъщност. Готова ли си? Виртуозният изпълнител на какъв инструмент е Джери Ли Льюис? Виртуозен китара. Изпълнител. На китара. Китара е грешен отговор. На пиано свири Джери Ли Льюис. За кой град пее Георги Минчев в своя хит Блажени години? Созапол беше малък град. Аз? Певец световно непознат. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Верен отговор Созапол. Денят, в който музиката умря, се свързва с смъртта на известни рок-изпълнители, причинена от самолетна катастрофа. И последния последен въпрос. Коя българска група издаде през 1994 година албума Бира, секс и рок-н-рол? Подуване Блуз Бенд. Не. Стари Муцуни с Жоро Минчев. Продължаваме напред. 300 са за Виргиния и предстои втори спринт в сфера фантастика. Готова ли си? Твоята втора минутка в сфера фантастика започва. Сега, дъщерята на кой известен рок-изпълнител участва в филма Армагедон? На Стивън Тайлър. Да, Стивън Тайлър, верен отговор. В коя държава е роден писателят Тери Прачет? В Великобритания. Верен отговор. Филмът 2001 Космическа одисея е на кой режисьор? Ридли Скот. Грешка. Стенли Кубрик. Какъв обект е изобразен на статуетката на наградата Хюго? Аз. Кой български писател основава наградата за научна фантастика Гравитон? Любен Дилов. Верен отговор.
Кои братя фантасти са автори на сценария за съветския филм «Сталкер»? Стругарски. Правилен отговор. От кое небесно тяло е дошъл верблюда в разказа на Радичков? От луната. Верен отговор. Кой е авторът на поредицата «Хрониките на Амбър»? Аз. Какво е първото име на писателя Майналовски, участвал в предаването «Последния печели»? Така, това беше деветия въпрос. Името на писателя Майналовски, участвал в нашето предаване «Последния печели», е Сибин Майналовски. И десетия въпрос е: на коя голяма планета са наречени наградите за филмова фантастика? На Сатурн. Само два паса отиват при Елена. Готова ли си? Да. Какъв обект е изобразен на статуетката на наградата Хюго? Ракета. Ракета е верен отговор. Кой е авторът на поредицата «Хрониките на Амбър»? Земекис. Само че се казва Роджер Зелазни. Само 10 точки обратно в червената банка и отново всичко е в ръцете на Елена, само че вече разликата между вашите точки е 230. И така, Еленка, Ямайка или известни кукли? Какво взимаш за себе си и какво даваш на Вигения? Известни кукли. За теб известни кукли? Ямайка пращаш... за Виргиния. Хайде, Виргиния. Ходи ли ти се на остров? Ходи ми се. Хубаво е, нали? Не съм ходила. Кой особено на Ямайка. Да видим обаче известните кукли в тази сфера, какво ще предложат на Елена. Твоята последна минутка в сфера известни кукли започва... Сега, какъв цвят е брадата на Педе човек лакът брада? Бяла. Вера много. Какви животни са артистичната двойка Кърмит и Мис Пиги? Прасе и жаба. Правилен отговор. Кой е вокал на групата Атлас по времето на излизането на албума Кукла? Денис. Кой? Грешка. Дони, не е Денис, Еленка. Коя популярна кукла прави от дърво татко Джепето? Пиноккио. Верен отговор. Към кой киножанр спадат филмите за куклата Чъки? Фантастика. Грешка. Към хорор филмите. Ужас. През кой век живее композиторът на балета Копелия Лео Делип? 18. Грешка. 19. Куклата партньор на Димитър Иванов Капитана, с която спечели златния микрофон, за стендъп комедия се казва... Пас. Какъв цвят е косата на суперкрасавицата Мис Пиги? Билав. Грешка. Рус. Първата минутка приключи. Ето го и деветия въпрос. Как се казва мечока от Мъпет шоуто? Нарича се Фози. И десетия въпрос. Как се нарича артист, който може да говори без да отваря устата си? Вентролог. Това беше десетия въпрос. Един пас отива при Виргиния. Готова ли си? Куклата, партньор на Димитър Иванов Капитана, с която той спечели златния микрофон за стендъп комеди, се казва... Не беше ли Таню? Не е Таню, а Бай Тъню. Еленка, има една малка опасност. При 10 от 10, Виргиния може да те занули. Но да видим дали ще го направи. Твоята последна минутка в сфера Ямайка започва... Сега, коя е столицата на Ямайка? Пас. Кой е официалният език на Ямайка? Английски. Верен отговор. В кое море се намира остров Ямайка? Пас. Кой европейски мореплавател кръстил Ямайка Сантьяго? Пас. Каква е ямайската парична единица? Долар. Верен отговор. Музей на кой популярен реги изпълнител се намира в столицата на Ямайка? Пас. Император на коя африканска държава е почитания в Ямайка Хайле Селасия? Пас. Кой е настоящият монарх на Ямайка? Пас. Какво религиозно течение се заражда в Ямайка през 30-те години на миналия век? Раста. Давам ти тия 10 точки. Растафари се казва. Да, и последния въпрос от твоята сфера. Кой цвят, освен черно и жълто, има върху официалния флаг на Ямайка? Зелено. Зелено е верният отговор. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 паса. Еленка, готова ли си? Да. Коя е столицата на Ямайка? Нарича се Кингстън. В кое море се намира остров Ямайка? Карибско. Карибско е верен отговор. Кой европейски мореплавател кръстил Ямайка Сантьяго?
Магела. Грешка. Кулумб. Музей на кой популярен реге изпълнител се намира в столицата на Ямайка? Марли. На Боб Марли. Верен отговор. Император на коя африканска държава е почитаният в Ямайка? Хайле Селасие. Това беше императора на Етиопия. И последния въпрос. Кой е настоящият монарх на Ямайка? Това не знам. Ако знаеше под коя юрисдикция е Ямайка, щеше да ми дадеш верен отговор. Става дума за Чарлз III. Този на Великобритания. А, каква е игра, момичета! Титаричен сблъсък направихте в трети кръг. 340 за Вергения, 90 за Елена. Честита трета победа. Благодаря. Еленка, ти каква оценка даваш на днешната си игра? По-добре се справих от очакваното. Ти направо се справи блестящо, Елена. Аз ти давам отличен. Като победител ти изпращаме от днешната игра. Искам да ти пожелая много сбъднати вещи от тук нататък. Винаги любимите хора да са около теб. Благодаря. Остани с нас, макар и от другата страна на екрана, а ние ти изпращаме с аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. Довиждане, Елена. Изживяването беше както очаквах. Страхотно, вълнуващо. И отговорих на въпроса си как е от другата страна. Това предаване ми харесва най-много, защото се получават много знания, не е само гол отговор, обясняват се въпросите, отговорите, научава се страшно много. Евергения, поизпотихте малко, Елена? Най-сериозният опонент до сега беше. Много, много приятен финален спринт направихте и двете. Е, честита трета победа! Благодаря. А сега събирай любимите хора и да почерпиш. Задължително. Победителю. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Вие останете с програмата на БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам прекрасна, хубава вечер. We'll be right back.